Това видео ще ви демонстрирам как сменявам предни дискови накладки на C класа W205. Клиента дойде за техническо обслужване, при което направих оглед на спирачната система. Установих, че дисковете са с много голям ръб, а накладките бяха износени. Махнах старите накладки, след което развих болтовете на спирачния апарат. Естествено не го оставих да виси на спирачния маркуч, а го закачих за горния носач. Това е стария диск, имаше огромен ръб. Почиствам задължително главината и след което нанасям медна грес на спрей. Това са новите плаващи дискове, наречени са така, защото са съставени от две части. Това е централната шапка, която обикновено е изработена от алуминий. За нея никога не се повдига диска и имаме спирачен пръстен от закалена стомана, който реално контактува с накладките. Това позволява по-дълъг живот на диска, по-голяма устойчивост при високи температури и също така по-добро разсейване на топлината. След което връщам спирачния апарат, затягам болтовете на 120 Нм. С тази специализирана скоба връщам обратно буталата на апарата, а с тази спирачна паста мажа контактните повърхности между накладките и спирачния апарат. Почиствам добре щифтовете, които фиксират накладките. След монтажа им пристъпвам към качването на гумата и след това е време да подменя диска и накладките от другата страна.